Така, не ми е известно време таки оправя камелите и таки кремвам. Ето както съм заземил тук с земята. Ето как съм направил тук. Тук ще влиза тока през прекъсвача. Минава и тук влиза в входа и после тук ние ще сложим за изхода и го свързваме за контакта. Така да започваме. Много трябваше да си играя таки кримпвам. И да ви кажа, че аз съм изключително доволен от тези клещите на Parkside. Защото той се продава в комплект с други неща, с които се върват. Защото това за 50 лева, да ви кажа, че е добра цена. И защото те обикновено се продават единични и то само с един комплект челюсти. Аз тук имам 4 челюсти там. И да ви кажа, че аз съм изключително доволен. Нямам никакви забележки. А го имам от няколко седмици и непрекъснато го използвам. Така, сега внимателно да не щупим платката, защото тя малко крехка ми се вижда. Така, слагаме нулата, пак поглеждаме, че тук out е тук нула. Така. По принцип много обичам да изпипвам нещата, нали, педантично до край. Не да го претупвам. Аз хич не обичам претупването. Просто съм си така. Такъв съм си. Даже вкъща на всичките контакти на крайниците си ги кримпвам, защото те са много жилни камъни. И особено на кабели клас 1 нямат нужда да се кримпват, защото това си чиста ръкодоман, то няма как да се кримпва. Кримпва се само такива многожилни кабели. Тук имаме ги двата винта, слагаме ги тук, така да не загубим. И започваме така да го слагаме с монтажа. Така, защото не знам къде ми е голямата отвъртка. Просто някъде е паднала, някъде ми отиде, забравих. Но няма значение. Ще го направим това. Даже е много интересна трансформацията на регулатора за обороти от 78 година. Така. Тук не виждам смисъл да се занулява. Той се занулен още в контакта в къщата. Така. Малко така особена работа. Защото аз сега в момента ще седа прав и не ми е удобно. Ще трябва да се купа такова. Нещо като селфи стик ли, какво там беше, за да снимам. Аз имам един глупав статив, от който правя клиповете, но вече започнаха да ме болят от известно време краката. Те морали, не знам какво. И аз трябва да измисля нещо как да работя като съм седнал. Така. Малко са трудни. Но лошото е, че нямам с такива, с велични. Сега само с такива имам. За съжаление, аз никъде не мога да намеря такива. И само имам тези налични. Трябва да потърся вкъщи къде съм ги сложил. Нямам помен дали имам такива. Само това тук. Мали. Танга. Малко пипкава работа. Защото то все пак е нещо много старо.
Но интересно е, че оцелява с толкова години. Така. Защото това долната му част, това гайката му се хлопа насам натам. Така. Мисля, че сме готови. Пак подкъваме малко. Така. Ето ще се наложи да преобърнем някои неща. Така. Добре. Много добре. Някак си ми е странно да правя контакта тук. Но като си има предвид, че това е много интересна находка. Този винт не е много хубав. Така сега ще го затисна. Само че лошо, че не мога да си намеря отвертките, някъде съм ги забутал. Аз обикновено ползвам на проските отвертки, не са лоши. Аз имам даже от първите проските, които ги пуснаха на пазара преди 20 нещо години, но не в България, в чужбина ги купих. И да ви кажа, бях доволен много от тях. Имаше някакви там реплики или какви бяха. И ги бях купил от Самоков, те бяха много евтини тогава. Някъде 2003 или 2004, така се спомням. Аз едни червени има такива комплект, които си върват с фазомер. И аз трябваше да оправя едно бойлерно табло. Имаше толкова удар, ама не изгорях, не ме удари, а просто изфърчаха искри. Защото нямаше как да изключа тока. Просто такава беше ситуацията. Извънредна и се оказа, че са много качествени. Въпреки че са китайски, се оказаха така изненадващо яки. И едно се чудех, защо не им падна покритието черното. Те си намагнитени, такова супер се. Що не иска бе това? Тук е най-трудната част, защо са го измислили така, не знам. Някаква българска приумица, не знам. Просто не може да влезе тук. Сякаш винта не е за тук. Обаче има и друг проблем, че не мога да се намеря една друга отвертка. Боже, какво му стана, бе? Толкова неудобна отвертка, че думи нямам просто. Добре, ще я махна, хайде ще я махна.